И на първо място, моля вашите аплодисменти за сърбина с ливавата фанелка Михайло Столич! Той също си идва без ливавата стригова с отборната фанелка на United Shipping. Толкова силен отбор. Показват го и в втория етап, трети ден подред. Показват наистина мощни крака. Ето това е истинско колездачно награждаване. Победителите в етапа също ще бъдат захранени по-скоро от цариците на розата с питка, която е умесена от община Казанлък. По принцип най-колездачната храна са спагетите, но и питка става. Особено когато е домашна и ръчно умесена. А и когато е поднесена от тези забележителни момичета. Оставете малко, бе! Айде, изядаха пет. Телефони ти разжили за калашника. Телефони ще ми снимате тук отпред. Най-мало да пул. Айде да скарай с този телефон. Passo da dietro. Che bomba!